Здравейте! Петъчният ден ще започне с предимно слънчево време. След обед обаче отново ще се развива купесто дъждовна облачност и на много места в страната, както виждате, ще има валежи и грамотевични бури. Интензивно ще вали в централния пред Балкан и в източната половина на страната. Там са в сила предупреждения от първа степен, а в областите Велико Търново, Търговище и Шумен предупрежденията са от втора степен и утре ще има условия за градушки в страната. Вятърът също ще се усили, ще бъде умерен, досилен от запад-северо-запад, а в източните райони вятърът ще бъде от север. Температурите утре ще бъдат между 27 и 32 градуса. В София след обед се очакват около 28 градуса. В планините до обяд ще има слънчеви часове. След обед, обаче, ще вали интензивно и ще бъде ветровито. Температурата на 1200 метра височина ще бъде около 22 градуса, на 2000 метра около 16. И на морето ще завали в следобедните часове. Валежите ще продължат и в нощта срещу събота. Ще бъдат интензивни, особено по южното крайбрежие. В съботния ден отново валежи на много места в страната, интензивни в следобедните часове. По-голяма е вероятността да паднат значителни количества дъжд в централна Северна България. Температурите ще се понижат още малко и максималните в събота ще бъдат между 25 и 30 градуса. В неделя и в понеделник обаче облачността ще бъде променлива, по-често ще намалява до слънчево и вероятността за валежи е малка. От вторник очакваме и чувствително затоплене, ще стане много горещо в страната с температури до 35-36 градуса. Такава е прогнозата. Хубава вечер, останете с битиви.